81 са случаите на коронавирус в България. Това съобщи началникът на Националния кризисен щаб Венцеслав Мутафчийски. Само за днешния ден са установени нови 14 случая. Тяхното състояние от средно тежко, но в тежко състояние нямаме изявено тежко състояние. Бих ги охарактеризирал всичките като средно тежко състояние или с минимална симптоматика. Генерал Мутафчийски добави, че в Перник пациентите са двама. Един в Пловдив, но основно са съсредоточени в София, Плевен и Габрово. Случаите от Благоевград са два, болен има и в Ловеч. Един е поставен под наблюдение в Лом. Генерал Мутафчийски коментира и случаят в Банско. Три случая, които са със сигурност генерична връзка имат с Банско. Единия работи на лифта, единия е хазаин на англичанина и единия е ски учител. Това е за потвърдената информация. Има още доста проби, които се работят, така че може да излезе и нещо от там. Той допълни, че от коронавирус може да боледуват всички възрастови групи. Влизането и излизането от град Банско е забранено от тази вечер. Решението е взето на извънредно заседание на Министерски съвет, за да се ограничи разпространението на коронавирус. До града ще имат достъп транспортни средства, снабдяващи с хранителни стоки и други автомобили на специален режим на движение. Ще се преминава през специално изградени контролно-пропусквателни пунктове. Обявената мярка е за срок от 14 дни. На жителите на Банско се забранява да напускат домовете си. Няма случай на заболял от коронавирус в Шумен, съобщиха от многопрофилната болница в града. Взетите вчера проби за вирусологично изследване на скрининговите пациенти са отрицателни. Спазват се всички стандартни противоепидемиологични и дезинфектантни мероприятия в лечебното заведение по отношение на пациентите и персонала. Министър-председателят на България Бойко Борисов посети една от фабриките във Враца, където се произвеждат защитни облекла. Очаква се близо 3000 броя защитни облекла да бъдат произведени още днес и още 1600 броя до края на утрешния ден. Тече една голяма европейска поръчка, в която България участва. И до вечер ще ги питам колегите, защото ако с този капацитет се работи до 8-10 хиляди облекла, което казвате, да си изпратят или да им изпратиме сертификати, да видят, така че може и с производство да се включим в поръчката. Премиерът Борисов посочи, че е необходимо работниците в завода също да бъдат защитени максимално и да бъдат финансово мотивирани. Извънредните ситуации изискват извънредни мерки. Това заяви главният прокурор на България Иван Гешев на парламентарна правна комисия, на която се обсъжда законът за мерките по време на извънредното положение. Ние сме изправени, за всички е ясно, че меко казваме извънредна ситуация, която ще се превърне едва ли не в военно положение. Пак казвам, надявам се да не съм лош пророк. Така че този законопроект вчера може би е бил актуален. Към днешна дата според мен не е актуален, а утре ще е безмислен. Това, което наблюдавам в момента, го наблюдавам в реално време, защото контролирам информацията от всички прокуратури в страната и не само в страната, е, че ситуацията се променя с часове. И това е, така да се каже, доста така деликатен коментар. Процесите, които течат и мога да контролирам информационно, наподобяват много на процесите в Италия и в други страни. Така че, пак повтарям, не съм сигурен дали нашия пясък вече не е изтекал. Според Гешев, държавата наистина няма как да спре да работи, но трябва да премени в режим почти на военно положение. Това, което искам да кажа, и това е становище на цялата прокуратура, че отговорност на държавата е в лицето на Народното събрание на изпълнителната власт да се вземат твърди, адекватни и навременни мерки. Като казвам навременни, става въпрос тук и сега веднага, а не утре ще е късно. Това е становището на прокуратурата. Така че това, което аз смятам, и като представител на прокуратурата, че трябва да се вземат много по-радикални мерки за предотвратяване на такива сценарии, които вече виждаме, че се развиват в цяла Европа, и минимализиране на щетите, защото щети ще има. Само че залогът е не икономиката. Тук 3 дена продължавам да слушам икономиката. Какво е икономиката без хората, без родителите ни, през бащите ни, дядовците, бабите, и за кой е тази економика, ако не е за хората. Така че економика се възстановява,
държава се възстановява, защото ние сме възстановявали държава след войни. Всичко се възстановява материално, не се възстановява живота на хората. Гешев допълни, че ако искаме да избегнем пълна карантина, както в Италия, Испания, Австрия и Чехия, трябва да се вземат всички крайни мерки. Териториалното отделение в Кубрат на районната прокуратура в Разград ръководи до съдебно производство за нарушаване на задължителна карантина по време на епидемията от COVID-19. Делото е взето незабавно на специален отчет от апелативния прокурор на Варна във връзка с издадена заповед на главния прокурор. 65-годишният Анас Г. от Кубрат, който е шофьор на ТИР, се завърна от Република Италия на 4 март рано сутринта през КПП Връшка Чука на границата между България и Сърбия. Прибирал се в Кубрат. Карантината спрямо него влязла в сила с връщането му в България и трябвало да продължи до 17 март. При проверка на служители на районно полицейско управление било установено, че на 11 март Атанас се намирал в Русе. По телефона обяснил, че ще се прибере в Кубрат. При следващото обаждане на 12 март, служителите на реда установили, че телефонът на международния шофьор е изключен. Направената справка от граничния контрол показала, че Атанас Г. е напуснал България на 12 март през Дунав мост. Досъдебното производство срещу него се води по член 355, алинея 2. Както вече е известно, заради епидемията от коронавирус в парламента бяха гласувани нови завишени наказания. Престъплението по член 355 от Наказателния кодекс вече се наказва с лишаване от свобода до 5 години и глоба от 10 000 до 50 000 лева. Националната здравноосигурителна каса въвежда нов режим за предписване и отпускане на лекарства по протоколи. Мярката цели да се избегне струпването на пациенти в лекарските кабинети, което е риск за разпространението на COVID-19. За утвърдени протоколи, стичащи в периода до 16 април, които не изискват промяна в терапевтичната схема, ще бъде направено служебно продължение в информационната система на Националната здравноосигурителна каса за срок от един месец. Хартиените протоколи няма да бъдат презаверявани в регионалните здравни каси. Аптеките могат да отпускат лекарствени продукти по удължени протоколи без представяне на рецепта. Отпускането ще се извършва в аптеките, където е осъществено последното отпускане по дадена рецепта. Видно от печата в рецептурната книжка. От днес се преустановява движението на всички международни влакове през граничните пунктове на територията на България във връзка с предприетите мерки срещу разпространението на коронавирус. Това съобщиха от БДЖ. На този етап композициите, които обслужват международните влакове, ще продължат да пътуват на територията на страната с изключение единствено на съставите на международните бързи влакове номер 7990 от София за Белград и номер 7991 от Белград за София, които няма да се движат и в участъка между София и Калоти на запад. Актуална информация за движението на влаковете хората могат да получат от служителите на гишета информация и билетните каси, съответните железопътни гари, както и електронното табло на официалната страница на БДЖ или на националния информационен телефон 0700 10 200. Шуменският окръжен съд с извънредни мерки заради коронавируса. До 13 април включително няма да се гледат наказателни производства, като изключение ще се правят само за няколко типа дела, сред които процедурите по вземане на мярка за неотклонение, разпити пред съдя, дела по указа за борба с дребното хулиганство, за екстрадиция и други. От пресцентъра на съда съобщават още, че за същия период няма да се разглеждат граждански и търговски дела. Разпоредбата не включва дела за родителски права относно определяне на временни мерки, производства по закона за защита от домашно насилие и други. Всички останали дела се отсрочват за разглеждане след приключване на обявеното извънредно положение, но преди съдебната ваканция за настоящата година. Мерките предвиждат още призовки и съобщения да се изпращат само по електронен път. Спира се и физическият прием на документи. Те могат да се изпращат по пощата или по електронен път. Справките по делата ще се правят само по телефона или по имейл. Забранява се и достъпът до съдебната палата с изключение на призованите по насрочените за разглеждане дела. Подробна информация за ограниченията е публикувана на интернет страницата на Окръжния съд в Шумен.
Двойно се удължава срокът за плащане на сметките за ток. Това обяви енергийният министър Теменужка Петкова. Тя призова гражданите да плащат по възможност онлайн и допълни, че ако се налага, ще има следващо удължаване на срока. Теменужка Петкова обяви, че няма как да се допусне неплащането на сметки, защото това ще доведе до междуфирмена задлъжнялост и проблеми с функционирането на енергийната система и на държавата. Енергийният министър посочи, че спират плановите ремонти по енергийната мрежа, за да няма прекъсвания на тока, а в болниците ще бъдат направени проверки дали сработват агрегатите в случай на прекъсване на електрическото захранване. ВИК Шумен ограничава посещенията на инкасаторите за отчитане на водомери по домовете. От дружеството призовават гражданите да използват формата за самоотчет, достъпна на интернет страницата на ВИК. Дава се също така възможност за самоотчет на месечното потребление на хартиен носител. Данните следва да се поставят на входните врати на блоковете. Ще се приемат показания и чрез кратки съобщения, SMS или Viber, на телефоните на инкасаторите. Информация за тях клиентите ще получат от уведомителните съобщения за инкасиране. При самоотчет по Viber или с SMS е задължително да се посочи адрес, титуляр на партидата, абонатен номер, телефон за връзка и дата на отчета. Показанията на водомерите трябва да се предоставят в еднодневен срок от датата на уведомителното съобщение за инкасиране, поставено на входа на обекта. Водомерите на клиентите, които не са представили показания, ще бъдат инкасирани служебно. Близо 100 семейни лекари в областта получиха лични предпазни средства за себе си и медицинската сестра. Те са от държавния резерв и се получаваха срещу подпис в сградата на регионалната здравна инспекция в Шумен. Това са защитните очила, които са за мен и за сестрата, понеже се предава чрез вируса, значи трябва това нещо да се скъса. Които са тези, според мен, от които са в професионалната магазините за защитни облекла и професионална, ето ги очилата и маската. И сега те ми казаха, че филтърът може да се сменя и да се пръска, така че като гледам се от резерв от военните, поне така си мисля, има възможност за многократна употреба. Ето го, това е двустранен, казаха, че трябва да се изми, ма тези работи се развиват, има ето е така защитен филтър, който може да бъде напръскан с допълнителен дезинфектант. Тоест да бъде сменена тази повърхност, която се замърсява. Ще ги ползвате ли? Аз лично не. За медицинските сестри да. Защитни средства трябва да носят болните. Аз съм се вакцинирал с ваксина, противогрипна ваксина и вземам мерки. Тоест измивам си ръцете и дезинфектант след пациент, който има висока температура. А иначе допълнително в спешна помощ не раздадоха само маски, в спешно отделение предстои да бъда, ще ми кажат какво ще раздават, но до сега не са раздавали някакви дезинфектанти, говоря до миналата седмица. Мене лично не ме притеснява, защото съм имал досег с този вирус и не смятам, че е толкова опасен. Наистина опасен е за контингентите, които са посочени като по-податливи, т.е. с намалена имунна защита, имам предвид възрастните пациенти и тези, които са с съпътстващи хронични заболявания, които отслабват имунитета. Аз лично не се притеснявам. Доктор Василев е един от личните лекари, които дават дежурства в спешните кабинети. Цялото интервю можете да видите веднага след новините в рубриката на телевизия Шумен още от деня. Шуменските младежи от ВМРО продължават да помагат на нуждаещите се с пазаруване на стоки за дома. Реагират на всяко обаждане на телефон 0882-466-374. Накрайно нуждаещите, които не могат да излязат, не могат, нямат близки, нямат роднини. Първо доброволците отиват до дома на човека, преценяват дали наистина е нужно да му се помогне и чак тогава взимат списъка и приготвената сума за покупките. Чакаме да се съберат повече и към края на деня, късния следобед, излизаме, организираме се, пазарим. Когато някои от продуктите липсват посетен от тях магазин, тръгват в друг и така докато изпълнят поръчката. Това е напълно безплатно на добрини начала, организирано от нас, младежите на ВМРО, по-главно Ангел Джамбаски, подкрепяме неговата инициатива, която също призоваваме и други доброволци, които имат желание, дори с различни политически симпатии на партии, да се присъединят и
да направим това добро дело за всички възрастни, не само в нашия град, ами в цяла България. Община Шумен разпространи 300 плаката с препоръчителни мерки и указания за предпазване от заразяване с коронавирус. Афишите са поставени на видни места, на входовете на големите търговски вериги, магазини, обществени сгради, както в града, така и в селата. На информационните плакати, поставени на видни места в града, надлежно са описани всички препоръки на Министерството на здравеопазването с цел предпазване от заразяване с COVID-19. В това число често миене на ръцете с сапун или използване на дезинфектант на спиртна основа. На входовете на кооперативния пазар в Шумен също са поставени информационни материали за превантивните мерки срещу заразяване с COVID-19. Собственици и продавачи в магазините са инструктирани за хигиената, която трябва да спазват, и за необходимата организация на работа, така че да не се допуска струпване на хора в помещенията. Шуменци спазват въведените ограничителни мерки в магазините за хранителни стоки, както в банки и аптеки. Хората се допускат поетапно, така че да не се образува струпване на касите. Също така се спазва и необходимата дистанция на опашките. Част от гражданите носят и предпазни маски. След призива към бизнеса и гражданите да подпомогнат дарителската кампания «Помогни сега», до момента са събрани близо 112 000 лева. Желаещите да се включат в кампанията «Помогни сега» могат да преведат парични суми по сметката, изписана на екрана. Пътната полиция глоби 8 шофьори, които возят децата си без обезопасителни системи в Шуменско. По време на едноседмичната операция полицейските екипи са проверили 877 моторни превозни средства, сред които и 14 мотористи. 179 са установените нарушения. Санкционираните за неизползване на колани са 146 шофьори. Били са глобени и 23 пътници на предните седалки и 10 на задните седалки. За липса или неизползването на обезопасителни системи в автомобилите, в които са се возили деца, са санкционирани 8 водачи. За такива нарушения законът предвижда глоба в размер на 50 лева. На шофьорите се отнемат и 6 контролни точки, ако са без предпазен колан. По време на акцията са били установени и 2 мотопеда, които нямат регистрация по надлежния ред. Образувани са бързи производства. Проверките бяха част от специализираната операция Roadpol за контрол по използването на обезопасителни колани, каски и системи за сигурност на деца. 34-годишен мъж от шуменското село Друмево е бил засечен да шофира след употребата на алкохол. Малко след 16 часа вчера полицейски патрул спрял за проверка лек автомобил, като водачът бил във видимо нетрезво състояние. Направеният му тест с дрегер е отчел 2,50 промила алкохол. Мъжът е задържан за 24 часа в полицейското управление в Шумен, а по случай е образувано досъдебно производство. Започнаха ремонтите по няколко улици в шуменския квартал Боян Българанов. В момента се работи по улица Генерал Драгомиров в участъка между улиците Генерал Тотлебен, Генерал Гурко и Самара, където се извършва машинно фрезоване на настилката. След като завършат подготвителните работи, трасето ще бъде цялостно преасфалтирано. Когато рехабилитацията в участъка приключи, строителните дейности ще продължат по пътната връзка между улица Самара и улица Витоша, северно и североизточно от средното училище Трайко Симеонов. Там също предстои да се фрезова настилката и да се преасфалтира уличното платно. Ремонтите ще продължат поетапно и по други улици в града, след като приключат дейностите в квартал Боян Българанов. Предвидено е преасфалтиране на улица Отец Паисий в участъка от улица Тодор Икономов до храма Свето Възнесение Господне. Работата там няма да засегне паважа пред църквата и той ще бъде запазен. Предстоят строителни дейности по улица Илю Войвода в участъка от улица Съединение до улица Вардар. Отсечката ще бъде преасфалтирана, предвидено е изграждане на връзка между улиците Илю Войвода и Гостивар. Ремонтните дейности по тези улици са включени в обявената обществена поръчка през миналата година за текущ ремонт на общинската пътна мрежа и текущ ремонт на уличната мрежа, като изпълнител е фирма Автомагистрали Черно море.
Шумен е общината с най-много престъпления в региона. Това показва отчета на полицията за изминалата 2019 година. 52% от всички наказуеми деяния са регистрирани в най-голямата община в областта. В Нови Пазар и Велики Преслав посегателствата са съответно 17% и 15% от всички, сочи статистиката. Най-малко са престъпленията в община Каолиново – 10%. Като цяло миналата година в областта са регистрирани 1904 престъпни деяния, или с около 10% по-малко от предходната 2018. Малко над половината са били разкрити, съобщават от областната дирекция на МВР. Традиционно най-много са кражбите – 30%. Грабежите са 0,6%. От полицията отчитат намаление, като миналата година грабежите са били 11 при 16 в предходния период. Кражбите също са по-малко – 576 спрямо 612 през 2018 година. Сломните кражби обаче са повече – 76 при 61 през 2018 година. Домовите кражби също са се увеличили от 78 на 88 миналата година. Общо опасните престъпления са 29%, като с най-голям дял от тях са престъпленията по транспорта. Посегателствата срещу личността са 133 или 7%. Две са умишлените убийства, направен е един опит за убийство. 73 са регистрираните през годината телесни повреди. Отчита се намаление от 44% при измамите. През миналата година са били 49 спрямо 87 за 2018. 57% от престъпленията против собствеността са разкрити. Намерени са извършителите на 6 от общо 11 грабежа. Повече от 62% от кражбите са разкрити. Приблизително толкова са и успешно приключилите разследвания на общо опасни престъпления. През 2019 са разкрити 140 икономически престъпления, 53 от които регистрирани през минали години. С най-добри резултати са полицаите от Каолиново с 71% разкриваемост. Във Велики Преслав процента е над 66. Служителите на областната дирекция са реагирали на почти 18 000 сигнала. От тях около 1000 са за нарушение на спокойствието и нощната тишина. 2730 са за нарушение на обществения ред, а 441 за неспазване на общинските наредби.